и танцува. Този събор, както и участието на нашите самодейни и пенсионерски състави в различните регионални и национални прояви, разнасят славата на селото ни и допринасят за запазване и продължаване на културните традиции в плодородния ни добруджански край. В кризисни времена е трудно да бъде свършено каквото и да било, без спомоществователи, милеещи за родното село и родното място. Затова без тях, без помощта на земеделските кооперации, местните бизнесмени и фермери, трудно бихме осъществили каквато и да била наша идея или проява. Затова сме много благодарни на всички онези, които ни подкрепяха и продължават да ни подкрепят безрезервно. Познаваме проблемите на селото ни до най-малка подробност. Знаем и пътя за тяхното отстраняване. Но ще се постараем да довършим заплануваното от нас напред във времето. Тези, които са далеч от задачите на една кметска администрация, не са наясно, че ние сме хората, които извършват задачи, възложени от общината, полицията, прокуратурата, поземлена комисия, пожарна, горско стопанство и всички останали институции на територията на общината. В същото време издаваме документи, правим пълномощни, извършваме тъжни и радостни ритуали, организираме имунизации на животните, броим ги, носим призовки, къпим овце, стремим се да решаваме проблемите на всеки гражданин, потърсил нашата помощ. Разбира се, че не ни беше лесно през годините, но лошите моменти не ни се дават случайно, а именно за да вземем поука от случилото се и да направим съответните изводи. Лошите неща, ако не ни правят по-силни, поне ни дават мъдрост, която след време със сигурност ще ни помогне. Зная, че винаги ще има и недоволни, но аз съм сигурна и знам, че сме сторили всичко, дори и невъзможното, за да постигнем това, което виждате. Това е свързано с много нерви, безсънни нощи, унижения даже и много негативни емоции. Но знам и друго, че човек не трябва да търси отплата за всичко добро, което е направил, защото това е истинският човек. Този, който се раздава и не очаква нищо в замяна. Хората са казали: направи добро, пък го хвърли в морето. Това е и моето верою. И ако ми разрешите, мога още хиляди добрини да направя, без да очаквам отплата, защото имаме още неосъществени идеи, а вече натрупахме опита и знанията. Знаем пътя и начина за тяхното осъществяване и няма да търсим отплата. Уважаеми гости, скъпи съграждани и участници в 6-тия фолклорен събор Иширково пее и танцува. Днес отбелязваме християнския празник на светиците Вяра, Надежда и Любов, както и на майка им Света София. На тях са наречени основните религиозни добродетели – мъдрост, вяра, надежда и любов. На този ден се месят питки и ги раздават с грозди или други плодове за здраве, щастие и любов. Пеят се песни и се играят хора. Нека да поздравим именниците, присъстващи на този площад, да им пожелаем много здраве, вяра, любов и щастие и много веселие в този хубав слънчев ден. Живеем в трудни времена. Нашата родина е една от най-бедните държави в Европа и кризата удари всички. Най-трудно обаче е по селата, но това не попречи на нас, организаторите, на всяка цена да продължим традицията за провеждането на този фолклорен събор, защото фолклорът е един извор, който е много важно да не пресъхва и да се вливат нови живителни сили в него. Българският фолклор ни помага с вярата, надеждата и любовта, които строят от звуците и се излъчват от ритмите и танците. Удоволствие е да слушаме и да се радваме на народните песни и танци, защото с вас имаме
една обща отговорност. Отговорността да съхраним българската култура, да съхраним българското културно-историческо наследство за нашите питомци, за децата си, за внуците си и не само да съхраним, но и да им предадем това богатство. Такава е и целта на този събор, а именно опазване, популяризиране и съхранение на българския фолклор и традиция. Защото в него, фолклора, има нещо божествено, свързано не само с багрите на красивите носии, но и с богатата душевност на българина, с магическата сила, която имат звуците и ритмите на българския фолклор. В едно магическо съчетание те въздействат на всеки човек. Със способността си да съхраним обичаите и традициите си, ще покажем, че сме здрава нация и здрав народ, който познава своето минало и знае своето бъдеще. Със сигурност кризата е притиснала и много от участниците в събора и сигурно има и такива състави, които не са успели да пристигнат, за да вземат участие в него. Знаем това, но сме благодарни на всички онези 50 състава, които намериха начин да присъстват и потвърдиха своето участие на този събор. Ние, организаторите, искаме да изразим своята най-сърдечна благодарност към всички спомоществователи, които не останаха равнодушни към духа на народното творчество и помогнаха за осъществяването на това тържество на българския дух. А те са Земеделска кооперация Нива 93, Земеделска кооперация Плодородие 93, фирма Сидар със собственици Стефка и Йовко Димитрови, собственикът на Меком господин Стефан Райчев, отец Добри Чаков, Шевкет Мохин, Федаим Юдаим, Румил Атанасов и много други. В заключение искам да споделя, че организирайки и участвайки в това начинание, ние изпълняваме своя дълг, съхранявайки българския фолклор и нашата идентичност в името на България и в името на богатството и разнообразието на света. Пожелавам успех на всички изпълнители и участници в събора. Добре дошли и на добър час! Обявявам 6-тия фолклорен събор и Ширко пее и танцува за открит.